До всички участници на пазара на недвижими имоти, главно до колегите брокери. Виждам, че много от вас допускат една сериозна грешка, която води до разминавания в квадратурите. What? Всички знаем, че има квадратура с общите части, тя е доста обсъждана, застроена площ и светла площ. Да, но много от вас казват на застроената площ чиста, светла или полезна, а това не е така. Застроената площ е площадката, на която е построен апартамента, в която влизат и тухлите. Ще го обясня и с пример. Да кажем, на един тристаен апартамент 100 квадрата имаме между 10 и 12 квадратни метра фира под формата на тухли. Вау! На един маломерен двустаен 50 квадрата има между 5 и 7 квадрата разлика. И какво се получава в крайна сметка? Вашите клиенти са купили апартамент 120 квадрата с общите части и застроена площ 100 квадрата, на която вие сте казали, че е чиста, светла или полезна площ, а това не е така. Защото в крайна сметка апартаментът е 86-7 квадрата, светла, полезна или чиста площ, кой както да го иска да го нарича. Обяснявайте го това на вашите клиенти, защото наистина се получават разлика в квадратурите и не е приятно след това. Благодаря!